готвен съм за семейния албум, за материалите, все пак да видят и батковците и те да ме одобрят. Това ни е семейния албум, лекички такива модификации съм направил. Ако влезе във вашето семейство, да си имаме готови снимки отпреди. Например, започвам от раждането. Ето, кръщане. От раждането, да. Отрял съм ти кожата. Така, имам... Окей ли е? Как бе, топ? Топ. Така, продължаваме така. Аз раста, развивам се, отивам ученик. Първи клас. Ето, как посрещам първи клас, а? Добре ли го посрещам? Посрещам първи учебен ден. Захвата добре ли ми е? Чудесно. Добре. Страхотно. Изпани лактите само. Спъни лактите. Спъни, така. По-добре. И сега леко палците надолу. Палците надолу. То не може повече. На другото долу. Така. Така. Да. Добре, Почти добре. Да, ще поработим, окей. Така, втори клас ще го поработим. Само една питанка имам. Да, тук съм абитурент. Абитурент, виж, извисявам се над всички, понеже аз знам, че ти в седми клас си искал да бъде, страдал си, че си бил само 1,85 и това е било голема депресия за теб. Ами да, бях най-ниския в отбора.